отново, скъпи приятели, с въпросите, които ни изпращате на електронната поща. Димитър Георгиев изпраща въпрос, свързан с това, възможно ли е Макс Верстапен да си тръгне от Red Bull след края на настоящия сезон, предвид обстановката, която има около неговите отношения, Христиан Хорнер, евентуално да отиде на мястото на Льюис Хамилтън в Мерцедес, а пък Фернандо Алонсо да заеме позицията на Макс Верстапен в Red Bull. В крайна сметка, както видяхме с сделката между Льюис Хамилтън и Ферари, във Формула 1 всичко е възможно и това, което подчертават и тим шефовете по време на последните си пресконференции, е точно в тази връзка. Сега, дали първо раздяла на Макс Верстапен и Red Bull може да се осъществи още в края на тази година. За Макс със сигурност това не е изгодно. Въпросът е, че наистина в тази крайно оттегната обстановка, която има в Red Bull с категоричното оформяне на два различни лагера, е възможно в крайна сметка от страна дори на групата около Кристиан Хорнер да бъде поискано Макс да си тръгне, ако атаките към оставането на Кристиан Хорнер продължат по начина, по който бяха направени, примерно от Йос Верстапен. Как точно може да се разтрогне договора? Това са съвсем различни теми, но действително има клаузи, по които всеки един такъв контракт, както и самия Хорнер каза, не случайно, между другото след Джеда, той подчерта, че ако някой не иска да бъде в един отбор, един лист хартия няма как да го задържи. Така че, мисля си, че едно подобно развитие е възможно, макар че едва ли е желано от страна и на Макс, и на групата около него, и на Хорнер, и групата около него, така най-грубо, ако можем да разделим двата лагера в Red Bull, защото Макс е пилота, който в най-голяма степен се възползва от качествата на колата и може да използва. Колата е направена така, че да бъде в огромна степен според стила и начина на каране и желанията на Макс. Не, че и Перес в момента не се справя добре, но винаги има така един нюанс, едно усещане в поведението на колата, което е свързано с най-вече характеристиките на водещия пилот. Или пък водещия пилот може да вземе най-доброто от колата със своя начин на каране. Нали? Ако си спомним как Фетел, примерно, караше Red Bull и как Red Bull работеше с неговия стил на каране, това са много финни неща, за които мисля, че доста сме говорили, но с един добър автомобил, в крайна сметка, много пилоти могат да бъдат изключително силни. Сега, дали евентуално Фернандо Алонсо би могъл да вземе позицията на Макс, ако изобщо се стигне до такава раздяла, крайна сметка, възможно е, макар че имаше едно обтягане на отношенията преди години между Кристиан Хорнер и Фернандо Алонсо заради едни предходни във времето покани от страна на Хорнер и на Red Bull към Алонсо, които той беше отхвърлил. Кога всичко как се беше развило, така и бе обект на един спор между тях, но действително си мисля, че те биха могли да погледнат и към Алонсо. Едва ли, разбира се, това е 100% сигурно, защото идват изключително талантливи момчета, които са с много по-дълга перспектива в развитието на кариерата си. За мен от това, което виждам в момента, примерно като вариант Б се сочеше зимата, евентуално при едно недобро представяне на Чеко Перес, той да бъде заменен от Дани Рикьярдо. Сега виждаме, че Дани не се справя особено добре с нови автомобил на RB, на Алфа Таури, както се казваше преди отбора. И по-скоро си мисля, че Лиам Лоусън може да замени Дани в определен момент в отбора. А следващата стъпка може да бъде, ако направи един супер сезон и да речем втората половина на шампионата победи Юки Цунода, защо не да ангажират него, особено ако отношенията, примерно, по някакъв начин пък в отбора се тушират. Не знам, защото пък Лоусън може да пострада от това, че е част от академията на Red Bull, водена от Марко. Просто е много, много объркан целият пъзел. И ми е трудно да прогнозирам. Да, Алонсо би се справил. Мисля си, че Сайнц би бил един изключително
така удобен, популярен и силен вариант за Red Bull, като така пилот, който да вземе мястото на Макс, ако изобщо, пак казвам, се стигне до подобна раздяла, в което аз не вярвам, мисля, че в крайна сметка разумът ще наделее в тези толкова изострени отношения, които има там на лична основа, на финансова основа, защото там наистина става дума за много пари, за това кой и как ще управлява бизнеса в бъдеще и да видим как ще се развият събитията и как се развиват събитията, защото те ежедневно се променят и може би дори в момента, в който това видео стигне до вас, може да има някакво ново развитие по темата. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.